Аз мога да навиям тел, толкова. Ема монетата е много силна. Я дай сега също махна от гайката. Да, също ето. Пак фаща и гайката. Да, какво фаща мъди? Мълчи като пукъл. Фаща, че има си фаща, не слушайте. Я върни пак на гайката, втори път. Чакай, ще върнем. Искам аз като търсач да видя има ли разлика или няма. Както тебе те уважих и ти казах, хващам ти монетата, изчакай. Дай сега гайката пак точно очи. Где се ядоса и печен, где се ядоса? Абсолютно същата работа. И желязната монета хваща по едно, точно този мост, 4 примерно. Сега, значи монетата за мен се хваща по-силно, но тук също има някакъв сигнал, който... Аз не мога да кажа, аз не съм работил с този сурет, къде да знам какъв е. А какъв е сигнала? Какъв е сигнала? Желязо. Ами, пищят два сигнала тук, но аз понеже не съм работил с маска, не знам кой сигнал, как да го идентифицирам. С принцип какво заложила? Принцип какво закопала? 50 евроцента, без малко на два пръста там. 20 см, извинявам се. Леко да преувелича. Слушай, номер, когато аз не съм моя върхи от желязо, ти нямаш да слото, ти минаш и имаш същата работа с ключа. Аз съм правил тебе такива махове, такива Мерчев, виж са, Мерчев, такива махове съм правил на това, такива махове. Това може да я мина пак. 4 см махове са правил. Ето, виж, ето. Може да я замина в бейк. 4 см мах е това, 40. Дай си твой урок и мини по същия начин. Аз минам вече. Ето така. Добре, дай и Нексуса да мине. С този уред това дискриминира, когато движиш бобината, а не когато я държиш. Те видят, че близко също, когато са малки само тогава. Точно това е обратно, да. 4 см пътове, дай го. 4 см мах съм правил. Значи правил съм 4 см мах.